градинката за джамията Банебаши. Обичайно тук е пълно с мигранти от Сирия, Афганистан и Пакистан. Срещаме се тук с придобилия популярност като ръководител на цивилните отряди по границата Петър Низамов Перата. Срещу него продължава да се води разследване за залавянето на трима афганци на българо-турската граница. Това са част от кадрите, които тогава бяха разпространени в социалните мрежи. Faces. Перата има амбицията да създаде подобни отряди и тук в София. Забелязва група мигранти, струпали се до джамията. Do you speak English? Any English? Не. Не? А български говориш ли? Не. А, не. Ма знаеш, да. Да и не. Откъде сте? Where do you from? Come from? Afghan. Pakistan. Сирия? No Syria. No Syria. No Afghan, no Syria. So only Pakistan. Only Pakistan. India? То е афганец. Афган? Okay. Wonderful. English no speaking. No. How do you feel in Bulgaria? Do you like him, Bulgaria? This country? Bulgaria, how are you feeling? Tell me. We have two places that we have two places. How do you feel? Good. Okay. I like Bulgaria. Няма как обаче да проверим дали в действителност младежите имат документи. В близост до джамията има няколко патрулки, които следят за обществения ред, но те не правят постоянни проверки. Хората не са защитени. Аз преди да дойда в София, с мен се свързаха много хора, които живеят на Лопмос, в Овча купел, които са се оплаквали в полицията, но полицията абсолютно никакво отношение не е взимала за случаите, не са разкрити при извършителите. Тук си стоят обаче полицаи. Сега ми разказа една случка преди да почна записа цирк за жената на Луфмос. Ами една жена, току-що, нали, случайна жена, това не става въпрос за жената, която ме повика, когато дойдохме в София. Сега случайно, докато ве чаках, една жена ме разпозна пред халиче и ме пригърна. Каза ми, че са били нападнали мигранти преди няколко дена в около Луфмос, съборили са, ритали се, дърпали се чантата и никой българин не е взел отношение, само някакви циганчета. Циганчета от ромски происход. Циганите са защитили българката? Да, защитили са жената. Да, тя е българка, да. Единствено някакви ромчета са защитили, което им прави чест. Тук да знаеш, че има доста сериозни сблъсъци между цигани и пришелци, афганистанци и пакистанци, защото циганите смятат, че им вземат територията тук. Ами те не са само тук, и в нашия район, в Бургаския, циганите, не ромите. Не... Циганите? Добре, циганите, нека да кажем. Те не понасят афганистанците, те не искат да имат нищо общо с тях, наричат ги мангаши, казват да си ходят. Те казват, че са гадни, значи щом, самите цигани, щом казват, че те са гадни хора и не могат да общуват с тях, не могат да живеят на едно място, какво става за нас българите, които ние с циганите не можем да живеем, какво става за, с мигрантите. Ти кога за последно беше на границата? Ами миналата седмица бях на границата, ходим по... Има ли още пътеки, такива отъпкани или се пресече заради оградата? Не, това е абсолютна лъжа. Оградата не е абсолютно никакво препятствие, щом никой не пази зад нея. Самите гранични полицаи, те има много съвестни момчета, не искам да славяме всички по топ знаменател, защото има много съвестни гранични полицаи, които искат да си свършат работа, но няма тая възможност, защото началниците им ги изпращат на места, където никой не мина. Те идват после под секретни, дават данни за маршрутите, където ние после отиваме и ги залавяме. В смисъл, че повечето, всичките, почти всички маршрути, които ние знаем и където сме ходили да залавяме мигранти, ги знаем от съвестни гранични полицаи, които искат да си свършат работа, но началниците ги изпращат на места, където никой не минава и те не могат да си свършат работа. Знаете, че и повечето гранични полицаи, както и повечето държавни служители са с по един кредит и ги е страх да ни изгубят работата си. А тези, колко струва да се мине българската граница? Ами, защото до сега сте хващали само мигранти, такива нелегални, обаче не сте хващали каналджии. Ами те самите каналджи повечето пъти са използват мигранти, за да ги посрещат от границата. В началото на 2015 година се използваха българи, когато нямаше толкова много мигранти в България. Сега се използват главно самите мигранти, които вече един път са преминали границата, знаят пътеките и ходят да посрещат следващи групи. Другата част от трафика е организиран по този начин. Те минават границата пеша 20-30 км, докато минат граничната зона. И на асфалтиран път или на нечекалиран ги чака кола, което най-често са самите каналджи от, нали, от вътрешността, от границата до София, защото тук е
последната точка на всички мигранти. Те идват в София, вие ги посрещате. Когато те минат граница, вие ги посрещате в София, те не отиват никъде другаде. Те взимат от каналджи, които ги чакат с бусове, най-често от ромски происход. Или нашето разследване, което направихме тук няколко седмици, разбрахме, че такситата, които сидят на Мария Луиза, те участват в самия трафик. Те са араби, сирийци и други чужденци, които са дошли преди известно такситата време. Такситата от тук отиват направо на около връшка Чука на Сърбия. Да, и защото също, и аз съм го правил. Да, и също идват и да ги. В момента вече е невъзможно, нали, да излизат за Сърбия. Той затова е. Абе, ще ме амбицираш пак. Аз преди една година точно, защото точно когато става въпрос за бежанската криза, аз отидох и минах границата три пъти нелегално. Аз ви гледах преданието, но тогава беше период, в който границите на Сърбия и България беше отворена. Балканският маршрут не беше закрит. И официално не беше закрит, защото той реално не е закрит, но официално е закрит за пред хората. Но в момента сърбите наистина пазят границата, македонците също пазят границата. През река Дунава е трудно да се премина, защото само фериботни връзки и през Дунав мост, където е трудно преминаването. След като дойдат, нали, в София, те, нали, първо ги прикарват, ние сме проследили целият трафик. Главно се складират мигрантите в циганските махали на Царево и в Средец. Оттам вече се чакат транспорт за София. След като дойдат в София, те им трябва да тези идват право на Лъв мост. От тук ги поемат конкретни мюсюлмани, които са дошли в България с Ливанската война и живеят от 20-на година в България. След което те се получават убежище или право на пребиваване. Това е една голяма корупционна схема, която ние вече сме разкрили. Знаем точно конкретните лица, които участват. Ето един Мишо Арабина, мога да ви ги покажа снимки. Ето сега ще ви ги покажа. Това е жената на този Мишо. Тя раздава пари на мюсюлманите тук в... Ти да не я набеждаваш сега в... Аз съм готов да си понеса отговорността, мога да докажа всичко, но тази няма... Тази жена българка ли? Ами да, тя е съпруга на този сириец. Сириец? Да. Да. Мишо. Това е тяхното Change бюро и където мигрантите получават... Къде се намира това? Ето тук, ако искате да се разходим, ще ви го покажа точно. Той изпълнява задълженията на баща си в момента. Той е свръзката между незаконните мигранти от Пакистан, от Афганистан, които нямат право на убежище и право на пребиваване, но той е... Този човек как се казва? Ами не го знам, това е сина му, просто ни го показаха и затова го заснемах. Добре, ти сезирал, в смисъл, казвал ли си ги тези неща на полицията? Ами тя полицията ги знае, защото тези хора, които ми дадоха информацията, защото те работят тук на Лъв мост, една жена, тя работи с подобна мисия. Нали, се занимава пак с даване на право на пребиваване на мигранти, но тя се занимава главно с украинци, виетнамци и китайци. И колко му строят услугите на този юнак? Ами, чувал съм между 600 и 5000 евро струва правото на пребиваване за една година в България. Че много голяма разликата между 600 и 5000 евро. Зависимост, в единия случай се дава карта, с която може да влизат в целия Европейски съюз. И в другия случай се само дава право на пребиваване в България. Добре, на границата. Какво се случва? Колко човека сте вече? Ами много сме. Все повече и повече хора се включват в нашата инициатива, защото виждат, че наистина държавата не си върши работа. Проблема е в това, че държавата не си върши работа, защото ако държавата си върши работа, ние нямаше да се появим, защото нямаше да има нужда от нас. Нямаше да има проблем, който да разрешаваме. Виждате, че хората са незащитени, дори докато чаках също вашия екип за видя, че преди да започнем снимките, минаха няколко момчета и на висок глас казаха: снимайте ги, да видите колко са повече от нас. Всички са недоволни от това положение, което се случва. Добре, обаче няма как да не ти спестим другите неудобни неща, няма които проблем, повечето хора винаги казват. Ето, той е бил част от престъпния свят. Това е абсолютна клевета. Бил е част от групата на рижите и сега се опитва да изчисти образ. Ами много ми е интересно да разбера коя е тая група на рижите, защото аз не познавам такава група. Не познавам рижа, нито
нито съм се занимавал с някаква престъпна дейност. Когато съм бил на 18 години, съм се сбил два пъти и за което съм осъден. С прякора Рижите са известни братята Калоян и Симеон Стоянчови. Двамата се спрягаха като част от брутална наказателна бригада, замесена в наркоразпространението в Бургас. Това са едни от малкото кадри, на които Калоян Стоянчов, голямата Рижа, е заснет в компанията на Петър Низамов Перата. През 2009 година при засичане на пътя в Бургас, бившият полицай Петър Лисичков застреля голямата Рижа. Тогава на мястото беше забелязан Перата, който гравитираше около двамата братя. Впоследствие Върховният касационен съд постанови, че Лисичков е действал в състояние на неизбежна самоотбрана. Симеон Стоянчов, малката Рижа, в момента е в затвора. Един човек, той е мутра, целият град Бургас го познава. Аз бях 18 годишно момче, той ме нападна. Аз го набих, той ме осъня. В Несебърската дискотека. Ами не, той пак е мутра. Между другото, говорим за първия случай. Той също беше мутра. И двата случаи, които съм осъдени, те бяха такива известни мутри в Бургас, по-големи от мен, нападнаха ме. Аз се защитавах и съответно те после пуснаха жалби, защото имаха връзки с полиция. И затова ще бях осъден. Но това е преди 10 години. Не може да става въпрос за никаква престъпна дейност, при положение, че аз съм честен гражданин, плащам си данъците, осигурявам работа на много хора. А с какво се занимаваш? Осигуряваш работа на много хора? Ами имаме си бизнес, семейен бизнес, който аз въртя де-факто. Той е на едето на майка. И с търговията. Търговия и износ на... Сега хора от Бургас са ми казвали, че ти си преминал, си се пречупил, да кажем, и си оставил стария си начин на живот, когато ти се е родил дете. Вярно ли? Ами не, абсолютно не е вярно. Аз уча право от 2008 година, а моето дете се роди 2014. Така че аз още, говорим, 6 години преди това съм започнал да уча право. Съм отличник, имам 2 изпита да завърша, за сега имам успех 5,50 по право. Така че, къде не знам, в свободния университет в Бургас. Бургас. Да. И какъв искаш? Искаш ли да станеш прокурор, съдия? Не, не искам. Разбира се, че не искам. Не искам. Нещо да го учиш тогава? Ами уча го, за да се отворя очите. Правото отваря очи. Правото помага за много неща. Правото ти помага и да станеш по-добър. Правото да ти закажа. Така е, така е, правилно е, но правото отваря очи и прави по-добър човек. Ти мислиш ли за себе си, че си добър човек? Ами, нека хората да преценяват сами, аз не смятам да се правя самооценка. Има и хора, които ме нападат, има и хора, които ме подкрепят, прегръщат, целуват и аз за тях го правя. Искам да са повече вторите и за сега са е така. Как върви това дело, което в районния съд те пуснаха под домашен арест за този граждански арест на тримата афганци, нали така, със свинските опашки. Между другото, носиш ли свински опашки себе си? Не, разбира се, няма за какво да ги носят тук свинските опашки. Не се намираме на граничната зона. Тук е малко по-цивилизована обстановката, така че смятаме, че с присъствие и с респект може да постигнем също големи резултати, докато в гората това е невъзможно. Там е обстановката съвсем друга, опасностите и рисковите са други, затова се стига, ние бяхме и нападнати плюс това, аз бях наранен, окото ми беше зачервено цялото, аз не мога да гледам почти през цялото време след това. Затова се стигна така, ние бяхме разпределени на няколко групи, нашата група беше само 3 човека, след което те не нападнаха, нали, ние успяхме да ги задържим, докато дойде другата група и те им слоиха свинските опашки, нали, което е нормално, защото те буйстваха през цялото време. И сега си поговорим за тези чуждестранни гости, които имахте по границата. Бившата шефка на Пегида, Фестерлинг, нали така? От кога не сте се виждали, чували ли сте се? Тя германската прокуратура я подгони, защото е участвала в паравоенни формации извън Германия. Ами тя германската прокуратура гони изнасилените малолетни и ги нарича, че са расисти. Така че абсолютно не е обективно да я даваме като пример в германската прокуратура. Разбира се, че те са заплашени, да, властта им е заплашена по същия начин, както и тук. Затова те се организират да смажат всякаква съпротива. Защото има... Имате ли чуждестранни участници в гражданските патрули? Не, разбира се, че нямаме чуждестранни участници в гражданските патрули. Холандци, патрули, но германци? Имаме... Не, не. Това е илюзия. Те ни подкрепят. Дори сега съм канен на 3 октомври на едно 100-хилядно събитие в Дрезден, където ще изнасям реч пред цялото множество. Това е празника на Германия. Тетяна Фестерлинг и Пегида и Алтернатива за Германия партията, която вече е на 3-то място в Германия по гласове.
politisches Asylkrieg hierzulande, jede hergelaufen, der Kanaille, die eigenen Bürger, der politisch verfolgt, das ist die Kehrseite der Goldmedaille. Hunderte aufrechte Nationalisten hocken hinter Gittern und Stacheln. А те защо са те поканали? Ще изнасяш реч? Ами явно като лице, не знам, на борбата на съпротивата в Европа. Те искаш имат да същите идеи. Да се занимаваш и ти с политика тук в България? Не, разбира се, че не искам да се занимавам с политика, защото по същата причина, поради която не искам да се занимавам с правото в истинския му вид, защото не искам да се изплюя в лицето си. Хората за сега ми вярват, подкрепят ме, обичат ме, но ако тръгна да занимавам с политика, те ще ме намраза, че си помислят, че ще го правя заради това. Аз не го правя заради това, аз го правя за децата и за семействата ни. Миналата седмица при мен беше Валери Симеонов. Той си е бургазлия и той. Той казва, що се усмихваш? Да, продължай. Той е патриот, той каза... нали? Да. Само, че в кавички. Защо? Защото е истински патриот в кавички, защото той, неговата група гласува, за да си дадем въздушното пространство на турските военновъздушни сили. Това хората никога няма да го забравят. Има много други предателства. Говориш за Air Policing, така наречен. Да, охрана да. На... Те подписаха и документа, с който турската армия има право да се намесва при вътрешен конфликт в България. Тоест, ако има големи протести, бунтове, турската армия може да влезе. Е, и това няма, е с... няма такова нещо. Пак да те питам, как според теб трябва да се охранява българската граница? С армията? Или искате да ви се дадат и повече правомощия, вие като... все още неформални граждански патрули. Ще, защото това с граждански арест, нали знаеш, че много беше коментирано. Ами то е много коментирано, но от кой беше коментирано е интересно. Интересно от кой беше коментирано. Дали тези, които го коментираха в лоша светлина, дали те ни получават солидни финансови средства от организации, които организират този мигрантски трафик. И е нормално, след като те получават огромни суми за това, да се активизират за това. Те пък веднага ще ти кажат, че ще веднага ще отговорят, ами ето те отиват, хващат мигрантите и им вземат всичките пари. И затова това е абсолютна лъжа. Дори афганистанците, които бяха задържани от Липа, при разпита си пред съда казаха, че никой не ги е ограбвал, никой нищо не им е взимал. Това е една измислица на прокуратурата. В края на разговора все пак решаваме да се разходим до посоченото от перата Change Bureau. То се намира непосредствено до дирекция миграция. Ти влезал ли си между другото в някои от хостелите? Там е като в дядовата ръкавичка. Не съм имал тази възможност, но ето, това е въпросното Change Bureau. И тук превеждат? Тук, от тук, това е Change Bureau, което е собственост на въпросния Мишо, откъдето идват парите за мигрантите и се раздават. Да, само да не ни пусне колата, че само това остава. И се раздават парите на мигрантите от тук. От тук минават, другите пари са през джамията и от една жена от ромски происход, която също обикаля из улицата и ги раздава на ръка. И аз сега ще влезем да питаме. Добър ден! Познавате ли го? Познавате ли този човек? Това е Петър Низамов, перата. Не знам дали сте го чували. Няма да не снимате тук. Няма да снимате, ако искате. Нещо незаконно ли вършите? Не искам да снимам. Искате ли да излезем, ако искате, да не ви снимаме? Не, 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 да излезем заедно. Не, не искам да излезем, но няма да снимам. А вярно ли е, че от тук минават преводи за бежанци? В смисъл, имате ли нещо общо? Не искам да снимам. Вярно ли, че от тук се взимат парите, където се раздават на улицата? След седмица тук ще се проведе поредния протест срещу нелегалните мигранти. Отдавна обаче тази част на София вече се нарича Джихад Таун.